Представете си, че сте инженер в студена лаборатория през 1947 година. Пред вас стои машина, която не трябва да съществува. Толкова сложна, че дори да я разглобите на 1000 части, пак няма да разберете как работи. Нямате чертежи, нямате инструкции, имате само самата машина и заповед. Направете я отново. Това не е научна фантастика. Това се е случвало десетки пъти в историята. Някои от тези случаи са документирани и доказани. Други са класифицирани и отречени. А някои са толкова странни, че не знаем дали да им вярваме. Днес слизаме в айсберга на технологиите, които не трябваше да имаме. И колкото по-надолу отиваме, толкова по-малко сме сигурни какво е реално. През 1945 година съветските инженери намират нещо невероятно на немска територия. Бомбардировач Б-29, който е 10 години напред от всичко, което имат. Имат две опции. Да се опитат да го разберат или да го копират болт по болт. Избират второто. Това се казва обратно инженерство. Но какво се случва, когато технологията е толкова напред, че дори копирането е невъзможно? Както се случва, когато не знаеш не само как работи, но дори от какво е направена. Днес слизаме в айсберга на технологиите, които не трябваше да имаме. И колкото по-надолу отиваме, толкова по-странно става. Ниво първо. Повърхност. Андрей Туполев седи в кабинета си в Москва през май 1945 година и знае, че ако не успее, ще го разстрелят. Сталин му е дал 2 години. 2 години да копира американския Б-29, бомбардировач, който може да лети по-високо, по-далеч и с по-голям товар от всичко в съветския арсенал. Туполев не е глупав човек. Той е главен авиоконструктор на СССР. Но пред него стои машина, която е направена по стандарти, които неговата страна не използва. Американците мерят в инчове, съветите в милиметри. Алуминият на крилата е с дебелина, която съветската металургия не може да възпроизведе. Туполев взема решение, което звучи абсурдно. Ще копира всичко. Абсолютно всичко. Дори нещата, които не разбира. Дори грешките. На крилото на единия от трите пленени Б-29 има дупка от куршум. Туполев нарежда да се копира и тя. Вътре има поставка за фотоапарат, която е част от американското оборудване. Туполев я копира също. Защото не знае кое е жизнено важно и кое не. Когато не разбираш фундаменталната наука за технологията, си принуден да копираш дори грешките. Проектът отнема над 100 000 чертежа. Хиляди инженери работят денонощно. През 1947 година Туполев Ту-4 полита за първи път. Изглежда идентично с Б-29, но е по-тежък, по-бавен, защото металургията не е същата. Съветите са копирали формата, но не и материята. Запомнете това. Ще се върнем към него. Прескачаме 70 години напред. 2014 година. Американските власти арестуват китайски бизнесмен на име Су Бин. Обвинението – кражба на 630 000 дигитални файла от Boeing и Lockheed Martin. Чертежи, симулации, данни за аеродинамиката на изтребителя F-35. Най-модерния американски боен самолет. Мислите си, че обратното инженерство се прави в тайни хангари с гаечни ключове? Днес то се прави с терабайти откраднати данни. Но дори това не гарантира успех. Китай създава изтребителя J-20. Визуално той е почти идентичен с F-35. Аеродинамиката е копирана перфектно. Но двигателите? Китайските двигатели не могат да произведат същата тяга. Радарът не е толкова прецизен. Точно както Туполев не можа да възпроизведе металургията на Б-29, така и Китай не може да възпроизведе материалите и софтуера на Ф-35. Формата е там. Материята – не.
Но има нещо още по-странно. През 2010 година група киберексперти от различни страни получава достъп до компютърен вирус, който никой не е виждал преди. Нарича се Stuxnet. Той е бил пуснат в иранските ядрени центрофуги и ги е саботирал без операторите да разберат. Вирусът е толкова сложен, че експертите прекарват месеци, за да го разглобят. Един от тях е Ралф Лангнер, немски специалист по индустриална сигурност. Той казва нещо, което звучи познато. Този код е написан от хора, които знаят неща, които ние не знаем. Stuxnet използва 4 непознати уязвимости в Windows. 4. Повечето хакери не откриват една през целия си живот. Лангнер и екипът му успяват да декодират вируса, но не могат да възпроизведат логиката зад него. Защото Stuxnet не е просто код. Той е оръжие, създадено от хора, които разбират индустриални системи на ниво, което малцина притежават. Обратното инженерство на Stuxnet разкрива как работи, но не и кой точно го е направил. И не и защо е толкова напред. Формата е там. Произходът? Не. А сега? Нещо, което повечето хора не знаят. 1901 година. Гръцки гмуркачи търсят останки от древен кораб край остров Антикитера. На дъното, между амфори и статуи, намират нещо странно. Парче корозирало бронзово устройство с множество зъбни колела. Археологът Валериус Стаис го изследва и разбира, че това не е просто украшение. Това е механизъм. Сложен механизъм. С над 30 зъбни колела, които са били използвани за изчисляване на астрономически цикли, позициите на Слънцето, Луната, планетите. Устройството е на над 2000 години. Направено е около 100 години преди Христа. Проблемът? Следващото устройство с подобна сложност се появява едва 1300 години по-късно. Научната общност прекарва над 100 години, опитвайки се да разбере как древните гърци са създали нещо толкова прецизно. Използват рентгенови лъчи, компютърни томографии, създават дигитални модели и успяват да разберат как работи механизмът. Но не могат да обяснят защо технологията изчезва след това. Защо никой не прави нещо подобно в продължение на повече от 1000 години. Формата е там. Контекстът – не. Виждате ли модела? Туполев копира Б-29, но не може да възпроизведе металургията. Китай копира Ф-35, но не може да възпроизведе двигателите. Експертите декодират Stuxnet, но не могат да възпроизведат логиката. Археолозите разбират механизма от Антикитера, но не могат да обяснят контекста. Обратното инженерство разкрива формата. Но не винаги разкрива материята. Не винаги разкрива произхода. И понякога не разкрива смисъла. А какво се случва, когато технологията е толкова напред, че дори формата е неразбираема? Това, което идва след това, повечето канали дори няма да докоснат. Ниво 2. Ватерлинията. През 1947 година в Атина пристига млад швейцарски физик на име Дерек Дюсола Прайс. Той е там за преподавателска работа. Но в библиотеката на Националния археологически музей намира нещо, което променя живота му. Стара кутия с фрагменти от бронз, покрити с надписи и зъбни колела. Механизмът от Антикитера. Открит от гръцки гмуркачи през 1901 година на дъното на Егейско море, в корабокрушение от първи век преди Христа. Прайс прекарва следващите 20 години в опит да разбере какво е това. Рентгеновите снимки показват поне 30 зъбни колела, вградени едно в друго с прецизност, която не трябва да съществува преди повече от 1000 години. Устройството изчислява лунни фази, слънчеви затъмнения, дори позициите на планетите. Това не е просто часовник. Това е аналогов компютър. Но ето странното.
Прайс публикува изследването си през 1974 година в списание Scientific American. Научната общност го приема студено. Защото ако древните гърци са имали такава технология, къде са останалите машини? Къде са чертежите? Къде е традицията, която е довела до това? Нищо. Механизмът е сам. Сякаш някой е изпуснал нещо от бъдещето в миналото и после всички са забравили как се прави. Днес знаем, че Прайс е бил прав. Но въпросът остава. Как цивилизация създава нещо толкова сложно и после го губи напълно? Запомнете това чувство. Ще ни трябва. През 2003 година в Ирак започва война. Американските войски влизат в Багдад. Но има нещо странно в начина, по който се движат. Конвоите избягват определени райони. Специални части влизат в сгради, които не са военни цели. Един от тези обекти е Иракският ядрен изследователски център в Туваита, на 15 км южно от столицата. Официалната версия е, че войските търсят оръжия за масово унищожение. Не намират нищо. Но според доклади на Международната агенция за атомна енергия, публикувани месеци по-късно, от обекта изчезват над 10 тона ядрен материал. Не бомби, не готови оръжия. Суров материал. Изотопи. Обогатен уран. Неща, които могат да се изследват. И тук идва странното. През 2004 година в Йордания започват да се появяват контейнери с радиоактивни отпадъци. Местните власти ги проследяват до Ирак. Някой е използвал бидоните от ядерния център като съдове за вода. Но материалът вътре изчезнал. Американското военно командване казва, че това е резултат от хаоса след войната. Местни крадци, които не знаят какво взимат. Но Агенцията за атомна енергия задава друг въпрос. Ако това са били крадци, защо са взели точно изотопите, които са полезни за изследвания, и са оставили всичко останало? Докладът остава частично класифициран. Координатите на обекта в Туваита са премахнати от публичните сателитни карти през 2005 година. Някои неща изчезват не защото са забравени, а защото някой иска да ги забрави. През 1999 година в Тексас умира астронавт на име Едгар Мичъл. Не, сгреших. Не умира. Това е грешка. Едгар Мичъл умира през 2016 година. Но през 1999 той дава интервю, което повечето медии игнорират. Мичъл е шестия човек, стъпил на Луната. Пилот на мисия Аполо 14. Човек с докторат по аеронавтика от Масачузетския технологичен институт. Не конспиратор. Не луд. И той казва следното. Правителството на Съединените щати притежава материали, които не са от Земята. Материали, които са били изследвани в тайни програми от края на Втората световна война. Репортерът го пита, откъде знае. Мичъл отговаря, че е говорил с хора, които са работили по тези програми. Хора с достъп. Хора, които са му казали неща, които не могат да кажат публично. Официалният отговор на НАСА е кратък. Едгар Мичъл изразява лични мнения. Агенцията не участва в прикриване на извънземни материали. Но ето какво е странно. През 2017 година, година след смъртта на Мичъл, Пентагонът признава съществуването на програма, наречена ААТИП – програма за изследване на неидентифицирани въздушни заплахи. Бюджет $22 милиона. Съществувала от 2007 до 2012 година. Програмата е била класифицирана. Никой не е знаел за нея. До момента, в който бивш разузнавач на име Луис Елизондо напуска и започва да говори. Елизондо казва, че ААТИП не е изследвала само видеозаписи. Изследвала е материали. Физически обекти. Неща, които не могат да бъдат обяснени с известната наука. Пентагонът отново издава изявление. Програмата е съществувала,
но не е намерила доказателства за извънземни технологии. Това е официалната версия. Но защо тогава програмата е била класифицирана? Защо 22 милиона долара за нещо, което не съществува? И защо Едгар Мичъл, човек, който е ходил на Луната, е рискувал репутацията си, за да каже нещо, което звучи луд? Може би защото е знаел нещо, което ние не знаем. Или може би защото, когато си видял Земята от Луната, когато си осъзнал колко малки сме, започваш да задаваш въпроси, които другите не смеят. Но има още нещо. Нещо, което свързва механизма от Антикитера, изчезналия ядрен материал от Ирак и показанията на Мичъл. През 2023 година, пред Конгреса на Съединените щати, свидетелства бивш разузнавач на име Дейвид Груш, под клетва, пред камери. Той казва, че Съединените щати притежават непокътнати и частично непокътнати кораби с нечовешки произход, че има програми за обратно инженерство на тези обекти, че тези програми са били скривани от Конгреса десетилетия наред. Конгресът го пита дали е виждал тези обекти лично. Груш казва, че не. Но е говорил с над 40 свидетели, които са ги виждали. Хора с достъп до класифицирани програми. Хора, които са му дали документи, снимки, координати. През 2024 година правителството публикува доклад от службата ААРО. Доклад, който категорично отрича твърденията на Груш. Няма доказателства за извънземни технологии. Няма тайни програми. Всичко може да се обясни с известната наука или с грешни интерпретации. Но ето странното. Докладът на ААРО е публичен. Показанията на Груш са публични. И двете са официални документи. И двете противоречат едно на друго напълно. Това не е въпрос на вярвам или не вярвам. Това е въпрос на логика. Ако Груш лъже, защо го кара да свидетелства под клетва пред Конгреса? Ако казва истината, защо докладът на ААРО го отрича толкова категорично? И ето къде всичко се свързва. Механизмът от Антикитера е технология, която не трябва да съществува в своето време. Ядреният материал от Ирак изчезва по начин, който не трябва да е възможен при обикновена кражба. Едгар Мичъл и Дейвид Груш рискуват всичко, за да кажат неща, които не трябва да казват. Точно както съветските инженери са копирали дупката от куршум на Б-29, защото не са знаели кое е важно и кое не, може би ние правим същото с информацията. Копираме всичко. Официалните доклади, показанията, опроверженията. Но не знаем кое е истина. Защото когато технологията е толкова напред, че дори копирането е невъзможно, остава само едно. Да я скриеш. Да кажеш, че не съществува. И да се надяваш, че никой няма да зададе правилните въпроси. Но ние вече ги зададохме. И отговорите са там долу. В тъмнината. Там, където никой не иска да гледаме. Ниво трето. Здрач. През 2023 година, в климатизирана зала на Конгреса на Съединените щати, бивш разузнавач на военно-въздушните сили на име Дейвид Груш вдига дясната си ръка и полага клетва. Камерите са насочени към него. Конгресмени седят с изписани на лицата въпроси. Груш започва да говори за нещо, което звучи като сценарий на холивудски филм. Тайни правителствени програми за обратно инженерство на технологии, които не са човешки. Не казва извънземни. Казва нечовешки. Разликата е важна. Той описва материали с необичайни свойства. Сплави, които не отговарят на познатите ни металургични процеси. Обекти, възстановени от места на инциденти, които военните класифицират като неидентифицирани аерокосмически феномени. Груш не е конспиратор от интернет форум. Той е човек с достъп до класифицирана информация, който рискува кариерата си, за да каже това публично. Защо?
Официалният доклад на правителствената служба AARO, публикуван месеци по-късно, казва точно обратното. Няма доказателства. Няма извънземни технологии. Няма тайни програми. Груш или лъже под клетва, или AARO прикрива нещо. Или, и това е най-тревожната възможност, двамата говорят истината, но за различни неща. Помните ли как съветските инженери копираха дори дупката от куршум на Би-29, защото не знаеха кое е важно? Ами ако някой наистина притежава технология, която не разбира, и се опитва да я копира, без да знае дори от какво е направена? Това вече не е въпрос дали вярваме или не вярваме. Това е въпрос, защо толкова много хора с високи нива на допуск казват едно, а официалните доклади казват друго. През 1997 година астронавтът Едгар Мичъл, шестият човек стъпил на Луната, дава интервю, в което твърди, че правителството на САЩ притежава материали, които не са от Земята. Не говори за вяра. Говори за материали. Физически обекти. Мичъл е инженер. Пилотирал е космически кораб. Ходил е на Луната. Това не е човек, който бърка реалността с фантазията. Но когато журналистите питат НАСА, отговорът е кратък и категоричен. Мичъл говори като частно лице, не като представител на агенцията. Което технически е вярно, но не отговаря на въпроса. Ако Мичъл лъже, защо не го съдят за разпространение на дезинформация? Ако казва истината, защо НАСА не коментира съдържанието на твърденията му, а само статута му? Психологът Ани Владимирова обяснява, че когато информацията е объркваща, хората търсят смисъл. Търсят причинно-следствени връзки. И когато официалните обяснения не покриват всички факти, умът започва да запълва празнините. Но какво се случва, когато празнините са толкова големи, че дори интелигентни хора с достъп до класифицирана информация не могат да ги запълнят? Това е моментът, в който обратното инженерство престава да бъде техническа процедура и се превръща в екзистенциален проблем. През 2007 година Пентагонът създава програма с кодово име AATIP. Програма за идентификация на аерокосмически заплахи от напреднал произход. Официално, програмата е закрита през 2012 година. Неофициално, бивши служители твърдят, че тя продължава под друго име. Бюджетът й никога не е бил публикуван. Резултатите й никога не са били напълно рекласифицирани. Луис Елизондо, бив директор на AATIP, напуска програмата през 2017 година и публично заявява, че военните на САЩ разполагат с видеозаписи и данни за обекти, които се движат по начини несъвместими с познатата ни физика. Обекти, които ускоряват без видима двигателна система. Обекти, които правят завой при скорости, които биха смачкали всеки пилот. Пентагонът потвърждава автентичността на видеозаписите, но не потвърждава интерпретацията на Елизондо. Казват, че обектите са неидентифицирани, не че са нечовешки. Разликата е тънка, но критична. Неидентифициран означава, че не знаем какво е. Нечовешки означава, че знаем какво не е. Точно както Туполев не можа да възпроизведе металургията на Би-29, защото СССР нямаше технологията да анализира сплавта на микроскопично ниво, така и ние може би нямаме инструментите да анализираме нещо, което е направено по начин, който не познаваме. Ако материалът не реагира на рентгенова дифракция по очаквания начин, ако структурата му е на наноскала, която нашите микроскопи едва сега започват да виждат, как ще го копираме? Как дори ще го разберем? И ето ни в ситуация, в която документираните факти създават повече въпроси, отколкото отговори. През 2021 година Пентагонът публикува доклад за 143 случая на неидентифицирани аерокосмически феномени, регистрирани между 2004 и 2021 година. От тях само един е обяснен окончателно – изпразнен балон.
Останалите 142 остават неидентифицирани, необяснени, неотхвърлени, неидентифицирани. Докладът не казва, че са извънземни, но също така не казва, че не са. Казва, че военните на САЩ не знаят какво са. И това е проблем. Защото ако не знаеш какво е, не можеш да се защитиш от него. Не можеш да го копираш. Не можеш да го контролираш. Това е същата ситуация, в която СССР се озова през 1945 година с Би-29. Разликата е, че тогава знаеха, че е американски. Знаеха откъде идва. Знаеха кой го е направил. Сега не знаем нито едно от тези неща. И докато официалните доклади казват едно, свидетелските показания под клетва казват друго. А физическите данни, видеозаписи, радарни данни, показания на пилоти остават необяснени, ние сме принудени да зададем въпроса. Какво се случва, когато получиш технология, която не разбираш и не знаеш дори откъде идва? Отговорът може би е, че правиш точно това, което Туполев направи. Копираш я, болт по болт. Дори дупката от куршум. Дори грешките. Защото не знаеш кое е грешка и кое е гениалност. И се надяваш, че някой ден ще разбереш. Но ами ако никога не разбереш? Слизаме по-надолу. И там нещата стават още по-тъмни. Ниво 4. Бездна. През 2023 година, в сряда след обед, бивш разузнавач на американските военно-въздушни сили на име Дейвид Груш седна пред Конгреса на Съединените щати. Той носеше тъмен костюм. Ръцете му бяха сгънати на масата. И каза нещо, което не би трябвало да каже никога. Под клетва той заяви, че правителството на САЩ притежава обекти, които не са човешки, че има програми за обратно инженерство на технологии, чието произход не може да бъде обяснен, че има биологични останки, че всичко това е класифицирано на нива, до които дори Конгресът няма достъп. Официалният доклад на правителствената служба AARO, публикуван месеци по-късно, казва точно обратното. Няма доказателства, няма програми, няма извънземни технологии. Груш е дезинформиран или лъже. Но ето какво е странно. Груш не е самотен глас в тъмнината. Той е бивш служител на Националната разузнавателна служба. Има достъп до класифицирани програми. И не е единственият, който твърди това. Има други имена, други свидетелства, други документи, които изтичат и после изчезват. Точно както при Туполев и Б-29. Когато не можеш да възпроизведеш металургията, копираш дори грешките. Когато не можеш да провериш твърденията, защото всичко е класифицирано, остава само да избираш на кого да вярваш. И това е проблемът. Не знаем кой лъже. Не знаем дали някой лъже. Запомнете това име – Груш, защото след показанията му нещо се промени. Не в официалната версия, там всичко стана същото. Промени се нещо друго. През 1997 година астронавтът Едгар Мичъл, шестият човек стъпил на Луната, даде интервю. Той каза, че правителството на САЩ притежава материали, които не са от Земята, че има контакт с извънземни цивилизации, че всичко това е скрито от обществеността от десетилетия. Мичъл не беше конспиратор от интернет форум. Той беше пилот на мисията Аполо 14. Доктор по аеронавтика от MIT. Човек, който буквално е ходил на Луната. Защо би рискувал репутацията си с подобни твърдения? Официалният отговор е, че Мичъл е бил дезинформиран, че е чувал слухове и ги е приел за факти, че няма никакви доказателства за това, което твърди. НАСА се дистанцира от него публично. Казват, че говори от свое име, не от тяхно. Но ето какво не ти казват. Мичъл не е единственият астронавт, който е правил подобни изявления. Има други. Гордън Купър, Бас Олдрин, макар и по-предпазливо,
Хора, които са видели неща, които не могат да обяснят. Хора, които са имали достъп до информация, която ние нямаме. И когато човек, който е стъпил на Луната, ти казва, че правителството крие извънземни технологии, ти имаш два избора. Или той лъже, или ти не знаеш истината. И двата варианта са тревожни. Психологът Ани Владимирова обяснява, че интелигентните хора вярват в конспиративни теории, защото търсят смисъл в противоречията. Защото виждат двоен стандарт. От една страна ни казват, че не могат да се справят с вируса, от друга страна правят роботизирани операции и изпращат милиардери в космоса. Съвсем логично е да си помислиш, че има втора линия. Че има нещо, което не ти казват. Но какво се случва, когато противоречието не е в новините, а в секретните доклади? Когато не става въпрос за вируси и ваксини, а за технологии, които не би трябвало да съществуват. През 2007 година Пентагонът създава програма с кодово име AATIP – Advanced Aerospace Threat Identification Program. Програма за идентификация на аерокосмически заплахи. Официално тя е закрита през 2012 година. Официално тя е изследвала неидентифицирани летящи обекти. Официално тя не е намерила нищо необичайно. Но бившият директор на програмата, Луис Елизондо, напуска и казва публично, че това не е вярно. Че програмата е намерила обекти, които се движат по начини, които нарушават известните закони на физиката. Че има видеозаписи. Че има данни. Че всичко това е класифицирано. Пентагонът потвърждава, че видеозаписите са истински. Че обектите са реални. Но казват, че не знаят какво са. Не казват, че са извънземни. Казват само, че са неидентифицирани. И тук е проблемът. Когато правителството ти каже, че има обекти, които не може да идентифицира, които се движат по начини, които не може да обясни, които са заснети от военни пилоти и потвърдени от радари, ти имаш право да се питаш. Какво точно не ни казват? Точно както СССР не можа да възпроизведе металургията на Би-29 първите 2 години, така и ние не можем да възпроизведем движението на тези обекти. Не можем да обясним как ускоряват без видими двигатели. Как правят завои, които биха смачкали всеки човешки пилот. Как изчезват от радарите и се появяват на километри разстояние за секунди. И когато не можеш да обясниш нещо, остават две възможности. Или технологията е толкова напреднала, че е неразличима от магията, или не е човешка. Запомнете тази програма. AATIP. Защото тя не е единствената. Има други имена, други кодове, други програми, за които научаваме години след като са закрити. И всеки път официалната версия е една и съща. Нищо необичайно, нищо извънземно. Само неидентифицирани обекти. Но защо толкова много бивши служители рискуват кариерите си, за да кажат обратното? През 2023 година, седмици след показанията на Груш, 3 свидетели изчезват от публичното пространство. Не буквално. Не са мъртви. Просто спират да говорят. Спират да дават интервюта. Един от тях изтрива всички свои публикации в социалните мрежи. Друг се премества в друг щат. Третият просто казва, че повече няма да коментира темата. Официално няма заплахи, няма натиск, няма причина да млъкнат, но млъкват. И това е по-тревожно от всяко твърдение за извънземни технологии. Защото когато хората, които знаят нещо, решават, че е по-безопасно да мълчат, отколкото да говорят, това ти казва нещо за цената на истината. Или за цената на лъжата. Има документ, който изтече през 2020 година. Класифициран меморандум от Пентагона, датиран 1989 година. В него се споменават материали с необичайни свойства. Материали, които не могат да бъдат възпроизведени с съвременни технологии. Материали, чието произход е неизвестен. Документът е автентичен.
Пентагонът не го отрича, но казват, че е извън контекста. Че материалите са от експериментални програми, че няма нищо извънземно в тях. Но ето какво е странно. Документът споменава програма за обратно инженерство. Споменава опити да се възпроизведат свойствата на материалите. Споменава неуспехи. Точно както Туполев не можа да възпроизведе металургията на Би-29. И когато четеш този документ, започваш да се питаш: ако материалите са от експериментални програми, защо не могат да ги възпроизведат? Ако знаят как са направени, защо имат нужда от обратно инженерство? Отговорът, който не ти дават, е, че може би не знаят как са направени. Може би са намерили нещо, което не разбират. Може би се опитват да го копират. Точно както СССР копира Би-29. Болт по болт. Грешка по грешка. Но какво копираш, когато не знаеш дори от какво е направено? Любомир Бабуров, основател на научната платформа Рацио, казва, че дезинформацията е една от най-големите заплахи на нашето време. Че хората вярват на фалшиви новини, защото информацията е объркваща, защото има скрити интереси, защото не знаем на кого да вярваме. Но какво се случва, когато дезинформацията не идва от интернет, а от правителството? Когато официалната версия се променя всеки път, когато някой зададе неудобен въпрос, когато документите изтичат и после изчезват. Тогава дезинформацията не е заплаха. Тя е оръжие. И не знаем кой го използва. Не знаем срещу кого. Груш каза под клетва, че има биологични останки. Мичъл каза, че има контакт с извънземни цивилизации. Елизондо каза, че има обекти, които нарушават законите на физиката. И всеки път официалният отговор е един и същ. Няма доказателства. Няма програми. Няма истина в това, което казват. Но ето какво не ти казват. Няма доказателства, които могат да ти покажат, защото всичко е класифицирано. Защото достъпът е ограничен. Защото истината, ако съществува, е заключена зад врати, до които нито ти, нито аз имаме ключ. И когато стигнеш до това ниво, започваш да разбираш нещо тревожно. Не става въпрос дали вярваш или не вярваш. Става въпрос, че не можеш да провериш. Не можеш да знаеш. Не можеш да видиш доказателствата, защото ти казват, че не съществуват. Или че са толкова секретни, че не можеш да ги видиш. И в този момент разликата между истина и лъжа изчезва. Остава само мрак. И гласове в мрака, които ти казват неща, които не можеш да провериш. Точно както Туполев копира дупката от куршум на крилото, защото не знаеше дали е важна, така и ние копираме твърденията, защото не знаем дали са истина. Копираме страховете. Копираме съмненията. Копираме въпросите, на които никой не дава отговор. И на дъното на тази бездна има само едно нещо, което е сигурно. Някой знае истината. Но не сме ние. А на самото дъно, там където светлината не достига, има нещо, което е по-тревожно от всяко твърдение за извънземни технологии. Нещо, което променя всичко, което мислим, че знаем. Но за да стигнем до там, трябва да слезем още по-надолу. Там, където дори въпросите престават да имат смисъл. Ниво 5. Дъно. През 1997 година астронавтът Едгар Мичъл, шестият човек стъпил на Луната, седи в студиото на радиоинтервю и казва нещо, което кариерата му не би трябвало да му позволява да каже. Той твърди, че правителството на Съединените щати притежава материали, които не са от този свят. И че учени се опитват да ги разберат от десетилетия, но не могат. Не защото са некомпетентни, а защото самата материя не следва законите, които познаваме. Мичъл не е конспиратор от интернет форум. Той е бил там, в космоса. Видял е Земята като синя точка.
Докосвал е лунна скала, с ръце в ръкавици, които са стрували милиони долари. И въпреки това, или може би точно заради това, той вярва. Официалният доклад на службата AARO от 2024 година категорично отрича всичко. Няма извънземни технологии. Няма тайни програми за обратно инженерство. Няма материали, които надхвърлят човешкото разбиране. Но Мичъл не е сам. Дейвид Груш свидетелства под клетва пред Конгреса през 2023. Бивши военни инженери, хора с достъп до класифицирана информация, хора, които са рискували всичко, за да кажат това, което знаят. Или мислят, че знаят. Защото ето въпросът, който никой не иска да зададе. Какво, ако и двете страни казват истината? Какво, ако има материали, които наистина съществуват, но са толкова отвъд нашето разбиране, че дори тези, които ги изследват, не могат да обяснят какво виждат? Точно както съветските инженери не са могли да възпроизведат металургията на Б-29, защото не са разбирали фундаменталната наука зад нея. Какво ако ние сме в същата ситуация, но с технология, която не е просто 10 години напред, а хиляди? И тогава остава само едно. Празнината. Човешкият ум не понася празнини. Когато информацията липсва, когато причинно-следствените връзки не се затварят, когато нещо съществува, но не може да бъде обяснено, ние запълваме празното пространство с митове. Психологът Ани Владимирова обяснява, че хората търсят смисъл в противоречията, защото алтернативата е хаос, а хаосът е непоносим. Затова интелигентни хора, образовани хора, хора с достъп до факти, понякога избират да вярват в конспирации. Не защото са глупави, защото конспирацията предлага структура. Тя казва: има план, има причина, има някой, който знае. Дори и този някой да е враг, дори и планът да е зловещ, поне има логика. Поне не сме сами в тъмнината. Но какво ако наистина сме сами? Какво ако няма план? Какво ако технологиите, които твърдим, че притежаваме, или не притежаваме, или не разбираме, са просто там, без обяснение, без произход, без цел? Механизмът от Антикитера е бил открит на дъното на морето през 1901 година. Древна гръцка направа, която изчислява астрономически цикли с точност, която Европа ще постигне едва 1500 години по-късно. Археолозите са го разглобили. Изследвали са всяко зъбно колело. Разбират как работи, но не разбират защо съществува. Защо някой през първи век преди Христа е имал нужда от толкова сложна машина? Кой я е направил? Къде са останалите? Няма отговори. Само артефакт, който не трябва да съществува, но съществува. И може би това е истинската дълбочина на този айсбърг. Не дали извънземните са реални, не дали правителствата крият нещо, а дали ние, като вид, сме готови да приемем, че има неща, които никога няма да разберем. Дали можем да живеем с мисълта, че технологията, която държим в ръцете си, може да е дошла от някъде, което не можем да си представим, или да е била създадена от някого, когото никога няма да срещнем. Дали можем да седим в тъмнината и да не запалим фенерче от митове, за да се чувстваме по-сигурни? Защото на дъното на този айсберг няма отговори. Има само въпроси, които стават все по-големи, колкото повече слизаме. И може би това е добре. Може би истината не е нещо, което трябва да притежаваме. Може би тя е нещо, с което трябва да се научим да живеем, без да я разбираме напълно. Точно както живеем с факта, че съществуваме, без да знаем защо. Благодаря ви, че стигнахте до дъното на този айсберг заедно с мен. Ако видеото ви хареса, оставете лайк и се абонирайте за повече такива разследвания. За новини и анонси ме следвайте в Телеграм.